Петро, 3 глава, Първо Петрово, 3 глава. 11절. 50도 들으시죠. Puro Petro, 3 глава, 50도 들으시죠. Нека чайно четем. 3. Страданието заради правда. Най-после бъдете всички единомислени, съчувствителни, братолюбиви, милостиви, смирени, мъдри. Не връщайте зло за зло или хула за хула, а напротив благославяйте, понеже към това бяхте призовани, за да наследите благословение. Защото който желае да обича живота и да види добри дни, нека пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене. Нека се отклонява от зло и да върши добро. Нека търси мир и да се стреми към него, защото очите на Господа са върху праведните и ушите му към тяхната молитва, но лицето на Господа е против онези, които вършат зло. Амин. Темата очаквай добри дни. Повторете. Очаквай добри дни. 오스테. Очаквай добри дни. 오늘 여러분의 마음속에 어떤 기대가 있습니까? Какви очаквания имате в сърцето си днес? 우리는 매일 아침 출근하면서 이런 생각을 합니다. Всички ние, тръгвайки за работа, всяка сутрин не си мислим. 오늘도 좋은 일만 있었으면 좋겠다. Дано днес ми се случва само хубави неща. 내일은 오늘보다 삶이 조금 더 나아졌으면 좋겠다. Дано утре животът ми да бъде малко по-добър от днес. 그러나 우리가 마주하는 현실은 결코 쉽지가 않습니다. Реалността, с която се сблъскваме, обаче никак не е лесно. 갑자기 질병이나 경제적인 어려움이 찾아오기도 하고 Внезапно могат да ни сполетят болезни или икономически затруднения. 사랑하는 사람과의 관계가 틀어져 마음의 상처를 받기도 Или пък взаимоотношенията с любимите ни хора да се развалят и да нараняват сърцето ни. 그래서 많은 현대인들은 마음의 상처를 안고 있다는 Ето, 것입니다. защо много съвременни хора страдат от душевни болки. 어려움이 다가오면 사람들이 이렇게 말합니다. Когато възникнат трудности, хората обезкуражено се казват: 인생은 끝났구나 하고 낚시. сега вече животът ми свърши. 그러나 여러분, 하나님을 예배하는 사람에게 좋은 날이란 무슨 날일까요? Но, братя и сестри, живот какво означава добри дни за човек, който се поклонява на Бога? 세상에 말하는 것처럼 뭐 돈이 많이 벌거나 큰 집에서 사는 것일까요? Дали това означава, както казва светът, да печелиш много пари и да живееш в голяма 아무 къща? 문제 없이 평탄하기만 한 날들을 말하는 것일까요? Или пак да имаш гладък живот без никакви проблеми? 오늘 본문에서 사도 베드로는 분명하게 선포합니다. В днешния текст апостол Петър заявява ясно: 주 안에서 소망을 품고 살아가는 성도에게는 반드시 좋은 날이 찾아온다는 за 거예요. вярващия, който носи надежда в Господа, непременно ще дойдат добри дни. 베드로가 이 편지를 쓸 때 당시의 배경을 보면은 Ако погледнем контекста, в който Петър пише това писмо, 초대교회 성도들은 극심한 박해 속에 로마 제국의 극심한 박해 속에 있었어요. светиите от ранната църква са били подложени на жестоки преследвания от страна на Римската империя. 그리고 성도들은 내일을 기약할 수 없는 불안한 삶이었다는 거예요. Светиите живееха тревожен живот без гаранция за утрешния ден. 인간적인 눈으로 볼 때 그들의 삶에는 좋은 날이 올 것 같지가 않았다는 거예요. От човешка гледна точка изглеждало, че за тях никога няма да дойдат добри дни. 그러나 하나님은 그의 자녀들의 어둠 속에 멈춰 있는 것을 원하지. Но Бог не иска неговите деца да останат спрели в тъмнината. 우리에게는 예수 그리스도의 십자가의 은혜가 있습니다. Ние имаме благодата на кръста на Исус Христос. 우리를 포기하지 않으시는 하나님의 크신 아버지의 사랑이 있습니다. Имаме великата любов на Бога Отца, който не се отказва от нас. 그리고 매 순간마다 우리 곁에서 인도하시는 성령님의 임재하심이 И 있습니다. имаме присъствието на Святия Дух, който ни води във всеки един момент.
아멘. 아멘. 그렇다면 우리가 하나님이 준비하신 좋은 날을 기대하려면 어떻게 해야 할까요? Тогава какво трябва да направим, за да очакваме добрите дни, приготвени от Бога? 저처럼 마음을 같이하여 사랑하십시오. Първо, бъдете единодушни и се обичайте. 앞다른때 Бъдете единодушни и се обичайте. 어렵지 않죠? Не е трудно, нали? 아멘. 사랑하는 것이 미워하는 것이 어렵지 사랑하는 것이 쉬워요. Омразата е трудно, но обичането е лесно, нали? 아멘. Амин. 어려운 거 찾지 마세요. Не търсете нещо трудно си. 사랑하십시다. Обичаме един за друг. Амин. 아멘. 8절에 80. 80죠. 드레 А А най-после бъдете всички единомислени, съчувствителни, братолюбиви, милостиви, смирени, мъдри. Амин. 아멘. 좋은 날을 기대하려면 교회 공동체 안에서 사랑을 실천하는 За 것입니다. да очакваме добри дни, трябва да практикуваме любовта в църковната общност. 사도 베드로는 5가지 자세를 말했어요. Апостол Петр ни представя 5 качества. 하나 된 마음, Единодушие, 동정심, състрадание, 형제사랑, братско 그리고 любов, 긍휼과 милосърдие 겸손. и смирение. 이 5가지 관계 속에서 드러난 성품이고 또 성령의 Тези 열매입니다. 5 са черти на характера, разкривани в взаимоотношенията и са плодовете на святия. 우리가 타인을 이해하고 사랑하며 겸손해질 수 있는 원동력은 어디서 나올까요? Откъде идва силата да разбираме, обичаме и да бъдем смирени към другите? 바로 예수 그리스도 사랑에서 나오는 것입니다. Именно от любовта на Исус Христос на кръста. 아멘. 아멘. 우리가 아직 죄인되었을 때 Когато все още бяхме грешници, 우리가 아무 구원받을 자격도 없을 때 когато нямахме никакво право да бъдем спасени, 주님이 십자가에서 대신 흘리신 보혈로 우리를 살리셨습니다. Той ни оживи чрез пролятата си кръв на кръста. 그 사랑을 경험한 사람만이 다른 사람의 허물을 덮어줄 수 있습니다. Само човек, който преживял тази любов, може да прикрие недостатъците 아파하는 на другите. 형제들의 마음을 함께 아파야 할 수 있습니다. Може да сподели болката на скръвящ брат. 그런 사람이 모인 공동체는 사랑과 화평이 Общност, 넘쳐나는 것입니다. съставена от такива хора, прелива от любов и мир. 한 청년이 직장에서 큰 실수를 하게 Един 되었습니다. млад мъж направи голяма грешка на работното място. 회사 모바일 게시판에는 그 청년을 향한 비난의 댓글이 가득 찼습니다. Фирмения форум се изпълни с критични коментари, насочени срещу него. 그 청년은 번아웃과 자괴감에 빠져서 사직서를 들고 출근을 했습니다. Той беше обзет от отчаяние и прегаряне. Затова отиде на работа с намерението да подаде оставка. 나는 아무것도 할 수 없는 그런 무능한 사람이구나. Аз съм безполезен и неспособен човек. 그런 생각에 빠져서 사람들과의 연락도 끊고 스스로 고립을 잡겠다는 거예요. Погълнат от тези мисли, той прекъснал контакта с хората и се изолирал. 그때 한 직장 동료로부터 메시지가 왔습니다. Тогава получил съобщение от един колега. 형제여, 요즘 마음고생이 얼마나 심하십니까? Брате, колко ти е тежко на сърцето напоследък? 실수는 누구나 다 합니다. Всеки прави грешки. 낙심하지 마세요. Не се обезкуражавай. 제가 아는 당신은 성실하고 따뜻한 사람입니다. Човекът, когото познавам, е трудолюбов и топъл. 하나님은 여전히 당신을 사랑하시고 멋지게 사용하실 것이에요. Бог все още те обича и ще те употреби по чудесен начин. 힘들고 언제든지 연락하세요. 제가 밥 사드리겠어요. Ако ти е трудно, обази ми се по всяко време, ще те почерпя един вечеря. 그 청년은 그 메시지 몇 줄을 읽고 참았던 눈물을 터뜨렸던 것이죠. Като прочел това кратко съобщение, младежът избухнал в сълзи. 그런 자신을 믿어준 그 사람 때문에 다시 일어설 용기를 갖게 되었다. Порази този човек, който му повярвал, той намерил кураж да се изправи отново. 여러분, 세상의 상처를 치유하는 힘은 오직 그리스도의 사랑에
Братья и сестры, силата да се изцелява раните на света в единство, в любовта на Христос. 아멘. 아멘. 예수님이 우리에게 찾아와 손을 내밀어 주듯이 Точно както Исус дойде при нас и ни претегна ръка. 우리도 형제 자매들에게 손을 내밀어야 합니다. Така и ние трябва да претегнем топла ръка към нашите братя и сестри. 아멘. 아멘. 먼저 동정하십시오. Първо, бъдете състрадателни. 어려운 사람을 비판하지 말고 Не осъждайте човека, който е изпаднал в трудности. 그 사람 마음속으로 들어가 함께 아파해. Влезете в неговото сърце и споделяте болката му. 그리고 겸손을 선택하십시오. Изберете смирението. 하나님은 교만한 자를 배척하시고 겸손한 자에게 은혜를 Бог 주십니다. се противопоставя на горделивите, а на смирените дава благодат. 나보다 남을 더 낮게 여기는 마음을 가지십시오. Имайте сърце, което стича другия по-горе, за по-горен от себе си. 예수님의 마음을 품으세요. Имайте сърцето на Исус. 예수님은 겸손으로 높임을 받으셨습니다. Исус е възвишен поради своето смирение. 두 번째로 입술을 기억하십시오. Второ, владейте устните си. 박달의 때 Владейте устните си. 9절에 악을 악으로 9절 같이 읽겠어요. 9 стих заедно четем. Не връщайте зло за зло или хула за хула, а напротив благословите, понеже към това бяхте призовани, за да наследите благословение. 좋은 날을 기대한다면 입술을 제어하는 것입니다. Ако очаквате добри дни, владейте устните си. 한 우물에 떠서 쓴물과 단물이 날 수 없듯이 Както от един извор не може да тече и сладка и горчива вода. 한 입에서 하나님을 찬양하는 말과 사람을 미워하는 말이 나올 수 Така и от една уста не могат да излизат едновременно думи на хвала към Бога и думи на омраза към хората. 아멘. Амин. 삶의 스트레스 четири глава тебе изчетем. 3, Желая ли човек живот, обича ли дългоденствие, за да види добрини, пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене. Амин. Амин. 우리가 이 땅에서 삶이 복되게 되고 영원한 하나님 나라를 소망한다면 Ако искаме живота ни на тази земя да бъде благословен и копнеем за вечното Божие царство, 무엇보다도 악한 말을 그치고 속이는 말과 거짓말을 하지 않아야 한다는 거죠. преди всичко трябва да спрем да говорим зло и да не използваме коварни лъжеливи думи. 해에 이르게 대해서 심각하게 경고하셨어요. Исус ни предупреждава сериозно за силата на езика. 마태의 드베나이셋 글라바 36 36 и 37. И ви казвам, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в деня на съда, защото от думите си ще се оправдаеш и от думите си ще се осъдиш. 아멘. 이처럼 혀를 어떻게 사용하느냐에 따라서 결과가 달라진다는 По 거예요. този начин, в зависимост от това как използваме езика си, резултатът е различен. 우리의 말 한마디가 누군가의 생명을 살리기도 하고 죽이기도 Една наша дума може да оживи нечия душа, но и може и да я убие. 세상은 누군가에게 악을 행하면 더 큰 악으로 되갚게 되고 Светът отвръща на злото с още по-голямо зло. 또 욕을 하면 똑같이 더 큰 욕으로 보복을 합니다. А на обидата с още по-голяма обида и умъщение. 그러나 성령의 인도함을 받은 믿음의 사람들은 달라야 한다는 Но 거예요. хората на вярата, водени от Святия Дух, трябва да бъдат различни. 아멘. 아멘. 미국 역사상 가장 존경받는 대통령은 에브라함 링컨. Казват, че един от най-уважаваните президенти в американската история е Абрахам Линкън. 그에게는 스탠턴이라는 아주 강력한 정적이 있었는데 Той имаше силен политически противник на име Стантън. 그런 링컨을 향해서 비방하기를 Стантън постоянно го клевети с думите. 저는 우랑우탄 같은 사람을 보려면 아프리카에 갈 필요가 없이
일리노이 주로 가면 된다. Ако искате да видите орангутан, няма нужда да ходите в Африка. Просто отидете в щата Илинойс. 하지만 링컨 대통령이 당선된 후에 남북 전쟁이 일어났어요. Но след като Линкън бил избран за президент, избухнала гражданската война. 그때 국가적인 이익 속에서 스탠턴을 국방부 장관에 Тогава в тази национална криза Линкън назначил Стантън за министър на отбраната. За министър на отбраната. 참모들이 반대합니다. Всички негови съветници се противопоставяли. 대통령님 그는 당신을 모독했던 그런 Господин 원수입니다. президент, той е вашия враг, който ви обиждаше. 그래서 그러자 대통령이 대답하기를 Тогава Линкън отговори. 맞습니다. 그런 така 나를 е. 모욕했습니다. Онзи човек ме обиди. 하지만 그는 지금 이 나라를 구할 가장 능력 있는 사람입니다. Но той е човекът с най-големи способности да спаси тази страна в момента. 악을 악으로 갚으면 원수가 되겠지만 Ако върнеш зло за зло, ставаш враг. 사랑으로 안아주면 원수가 가장 든든한 친구가 됩니다. Но ако го прегърнеш с любов, врагът става най-близкият ти приятел. 훗날 링컨 대통령이 암살당해서 숨을 거둘 때 По-късно, когато президентът Линкън бил убит и издъхнал, 스탠턴은 그의 시신 앞에서 가장 슬프게 울면서 이런 말을 Стентън 하셨습니다. плакал най-горчиво пред тялото му и каза: 여기 역사상 가장 위대한 지도자가 누워 있습니다. тук лежи най-великия лидер в историята. 링컨은 악을 서로로 갚음으로써 원수를 친구로 만드는 Линкън 것이고 победи злото с любов, с добро. 미국 역사에 좋은 날을 가져왔다. Превърна врага в приятел и донесе добри дни в американската история. 할렐루야. Алелуя. 먼저 비판과 불평의 말을 멈추십시오. Първо, спри думите на критика и оплакване. 남을 탓하기보다 내 안에 문제가 무엇인가를 먼저 봐야 합니다. Вместо да обвиняваме другите, първо погледнем какъв е проблемът вътре в нас. 회개와 용서의 치유가 필요함을 Признаваме, 인정합니다. че се нуждаем от покаяние, прошка и 그래 изцеление. 하나님께서 일하실 수 있어요. Само тогава Бог може да работи. 마음의 문을 먼저 여십시오. Нека първо отворим вратата на сърцето си. 그래 하나님과 교제가 되고 또 사람들과도 교제가 Едва 가능합니다. тогава ще можем да общуваме с Бога и с хората. 그리고 누군가의 허물이 보이거든 먼저 기도하십시오. Когато вижте недостатък у някого, молете се за него. 이것이 바로 사랑입니다. Това е любовта. 아멘. 아멘. 그리고 두 번째로 축복을 선포하십시오. Декларирай благословение. 나를 힘들게 한 사람을 위해 기도하는 거예요. Молете се за човека, който ви е затруднил. 하나님 저 영혼을 축복해 Боже, 주옵소서. благослови тази душа. 그에게 자비를 베푸소서. Смили се над него. 그러면 하나님이 그의 마음을 변화시켜 주실 것입니다. Тогава Бог ще промени сърцето му. 이것이 사랑이라는 거예요. Това е любовта. 그리고 감사와 소망의 언어를 사용하십시오. Използвай езика на благодарността и надеждата. 겠다 안 된다는 말을 하지 마시고 Изоставете думи, като сте умра, няма да стане. 하나님이 나를 도우신다. Кажете, Бог ми помага. 나에게 좋은 일이 일어난다. Ще ми се случи хубави неща. 이런 믿음의 언어를 사용하라는 거예요. Използвайте такива думи на вярата. 하나님은 좋으신 분이십니다. Бог е добър. 아멘. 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 세 번째로 선을 행하고 Върши 합평을 добро 따라야 и 합니다. търси мира. 밥다는데 Върши добро и търси мира. 50대면 대신 Върши добро и търси мира. 아멘. 아진다이 셋째요. тре. Нека се отклонява от зло и да върши добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Амин. 악으로 갚지 말고 오히려 합평을 추구하라는 말씀이죠. Това слово ни казва да не връщаме зло за зло, а по-скоро да търсим мира. 나를 힘들게 한 사람에게 똑같이 악으로 보복하지 Не 말고 отмъщавайте с зло на онези, които са ви причинили страдания. 오히려 축복하면
화평을 А 추구하라. напротив, благославяйте ги и се стремете към мир. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 악에게 치지 말고 성경은 말합니다. 악에게 Библия 치지 казва 말고 написано, 서로 악을 не се 이기라. оставяй да те побеждава злото, но побеждавай 그리고 злото чрез доброто. 원수 갚는 것이 내게 있으니 내가 갚으리라. На мене принадлежи омъждението. Аз те оплатя, казва Господ. 그러니까 악을 갚는 것이 아니라 그들의 악을 하나님께 다 맡기고 Вместо да си отмъждаваме за злото, ние го предаваме в Божите ръце. 우리는 선을 행하며 화평을 이루라는 А 것이에요. самите ние вършим добро и създаваме мир. 이 Амин. 일이 쉽지 않아요. Това не е лесно. 그래 안 그래요? Не е така. 쉽지 않아. 진짜 네, 쉽지 lesson. 않아요. 그러나 Но 우리의 영원한 생명과 좋은 날을 위해서는 반드시 선택해야 това 해요. е път, който задължително трябва да изберем заради нашия вечен живот и добрите дни. 예수님은 아멘. 화평케 하는 자를 하나님의 아들이라고 부르셨어요. Исус нарече миротворците синове Божии. 그리고 우리에게 화목케 하는 직책을 И на нас бе 맡기셨다. дадено служението на помирението. Амин. 그리고 예수님은 평화의 왕이시고 평화의 근원이 되십니다. Нашия Исус е княз на мира и източник на мира. 그러므로 선을 행하는 사람은 두려워하지 않습니다. Затова човека, който върши добро, не се страхува. 어둠이든 빛이든 두려워하지 않고 탐지할 수 있습니다. Независимо дали е тъмнината или светлина, той е смел и не се страхува. 왜냐하면 자신의 삶이 하나님 앞에서 부끄럽지 않기 때문입니다. Защото животът му не се срамва пред Бога. 또한 자신의 행한 선행을 굳이 드러내라고 하지도 Освен това, 않습니다. той не се опитва нарочно да показва добри дела. 왜냐하면 하나님께서 냉수한 것 되지만 그까지도 알고 계신다. Защото Бог знае дори за подадената чаша студена вода. 그래서 세상에서는 선한 일을 하는 사람들이 잘 드러나지는 않습니다. Затова в този свят хората, които вършат добри дела, често остават незабелязани. 그러나 하나님은 여러분들의 행한 선을 다 알고 계신다는 Но 거예요. Бог никога няма да забрави на вашите добри дела. 그러므로 선을 행하는 사람에게 하나님께서 좋은 날이 이르게 Ето, защо Бог прави така, че да дойдат добри дни за човека, който върши добро. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 그래서 낙심하면 안 돼요. И не трябва да 실망하면 안 된다고. безпокоим. Да се плашим, да се безпокоим. Амин, да. 그 아멘이야. 빨리. Не трябва да се плашим и да се безпокоим Амин. за нищо. Амин. 아멘. 세 번째, 네 번째로 하나님 보고 계심을 믿고 기도로 나. Вярвай, че Бог наблюдава и продължавай напред в молитва. 어떠는데? Бог наблюдава и слуша. 디비나시지요? 내가 자이노. 그래, 지들이. Защото очите на Господа са върху праведните и ушите му към тяхната молитва, но лицето на Господа е против онези, които вършат зло. 여기 의인은 도덕적으로 완벽한 사람을 의미하는 것이 아닙니다. Тук праведните не означава хора, които са морално съвършени. 예수의 보혈로 죄 씻음을 받고 하나님을 아버지라 부르는 성도를 말하는 Това 거예요. са вярващи, които са измити чрез кръвта на Исус и наричат Бога Отец. 하나님 아버지는 한순간도 우리에게서 눈을 떼지 않으십니다. Бог Отец нито за миг не сваля очите си от нас. 우리가 눈물 흘릴 때, Когато леем сълзи, 억울해서 잠 못 이룰 때 когато не можем да заспим от 하나님은 несправедливост, 우리를 바라보고 계십니다. Бог ни наблюдава. 그리고 우리의 작은 신음에도 귀를 기울여 И той 들으시다. се навежда, за да чуе дори най-тихия стенанията ни. 아멘. Амин. 믿습니까? Вярвате ли това? 믿으시면 아멘. Ако вярвате, кажете амин. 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 어느 어머니가 동경지대에서 아이를 키우고 있었어요. Една майка отглеждала детето си в промислена зона.
집안은 기대 소리로 시끄러웠습니다. Къщата била постоянно шумна от звука на машините. 집에 온 손님은 그 시끄러운 소리 때문에 귀가 머리가 아프다고 말을 합니다. Гостите, които идвали у дома и се оплаквали, че ги боли глава от този шум. 그런데 그 시끄러운 공경소음 속에서도 방 안에서는 아이가 잠을 잘 자고 있었어요. Въпреки това, бебето спи добре, дори сред силния фабричен шум. 그러다가 아이가 울면 거실에 있던 어머니는 거실 소리를 듣고 달려갔습니다. След това, когато бебето плаче, майката в хола чува звука и потичва до него. 손님이 묻기를 Гостите я 이렇게 попитали: 시끄러운데 어떻게 아이의 울음소리가 при 들립니까? такъв шум, как можеше да чуеш бебето да плаче? 어머니가 미소를 지으면서 Майката 말합니다. се усмихна и каза: 제 귀에는 공경소리나 세상 소리에 맞춰져 있지 않고 моите уши не са настроени за звука на фабриката или на света. 오직 내 아이의 소리에 귀가 맞춰져 있기 때문입니다. Настроени единствено за гласа на моето дете. 그렇습니다. Така е. 우리 하나님 아버지의 귀가 바로 이와 같다는 거예요. Точно такива са и ушите на нашия Бог Отец. 이 세상의 온갖 사건 사고의 소음이 아니라 Не са настроени за шума на всички инциденти и събития в този свят. 하나님의 자녀들에게 기도의 주파수가 맞춰져 А 있다는 거예요. Божията чистота е настроена точно за молитвата на неговите деца. 아멘. Амин. 하나님과 교제하는 믿음의 사람들이 Стани човек на вярата, който има общение с Бога. 아멘. 아멘. 문제 앞에서 불평하지 마십시오. Не се оплаквайте пред проблемите. 하나님은 우리의 문제를 보시고 우리의 신음소리를 들으시고 다 아십니다. Бог вижда нашите проблеми, чува стенанията ни и знае всичко. 하나님은 문제보다 크십니다. Бог е по-голям от проблемите. 그 능력의 하나님을 믿으십시오. Вярвайте в всемогущия Бог. 그래서 무시로 하나님과 교제하십시오. Общувайте с Бога по всяко 때를 време. 못하지 하나님과 교제하십시오. Общувайте с Него, независимо дали на време или 그리고 не. 사람과의 교제도 중요합니다. Общението с хората е важно. 그러나 하나님과의 깊은 교제가 더 중요한 것을 잊지 말아요. Но трябва да знаете, че дълбокото общение с Бога е много по-важно. 그리고 하나님의 전신갑주를 입으세요. Облечете Божието всеоръжие. 마귀는 달콤한 말로 이간질합니다. Дяволът разделя хората с сладки думи. 하나님께서는 귀를 여십시오. Трябва да отворим ушите си за Бога. 그리고 마귀를 향해서는 귀를 닫으십시오. Но за дявола да ги затворим. 우리가 깨어서 영을 분별할 수 있어야 합니다. Трябва да бъдем будни, за да разпознаваме духовете. 우리가 마귀를 대적하기 위해서는 하나님의 전신갑주를 입어야 За да 합니다. се противопоставим на дявола, трябва да облечем Божието всеоръжие. 진리의 허리띠를 Да 띠에 предпасем кръста си с истината. 차고 믿음의 방패를 들고 Да вземем сита на вярата. 또 구원의 투구를 쓰고 Да сложим шлема на спасението. 성령의 곧 하나님 말씀을 들어야 И да 한다. вземем меча на духа, който е Божието Слово. 하나님 말씀이 있는 곳에 어둠이 다 떠나가는 Там, където 것입니다. е Божието Слово, тъмнината изчезва. 믿습니까? Вярвате ли това? Амин. 아멘. Амин. 여기 영적 무장에서 빠진 것이 하나가 있어요. Тук нещо липсва Божието всеоръжие. 뭐가 빠진데 아는 사람 손 들어보세요. Кой знаете? Какво е липсва? Обувките на благовестието. 손 들어라죠. 손. Ръце. Гърба липсва. Защита на Бог. Още веднъж кажете. Обувките на благовестието. Да? Кой е обувките? Яница? На благовестието. Зорка? Обувките на благовестие. Ани, какво? Общението с Бога. Да, добре. Именно тук липсва обувките на благовестието. Да? Слава на Бога. 이따 마친 분들에게는 선물이 있어요. Има подарък за вас. Добре. 자, 하나님이 준비하신 좋은 날을 기다리십시오. Очаквай добрите дни, приготвени от Бога. 사랑하는 여러분, 우리 Скъпи братя 인생의 и 좋은 сестри, 날을 보기를 원하십니다. искате ли да видите добри дни в живота си? 예수님의 십자가 사랑으로 마음을 같이 하십시오. Бъдете единодушни чрез любовта на Исус. 서로 Исусовия 불쌍히 кръст. 여기며
겸손하십시오. Бъдете състрадателни един към друг и смирени. 아멘. 아멘. 성령님의 인도하심을 따라 입술을 지키십시오. Пазете устните си според воденото на святия. 악을 갚지 말고 도리어 Не 축복하십시오. връщайте зло за зло, а напротив благославяйте. 선을 행하고 Вършете 합평을 добро 이루십시오. и създавайте мир. 하나님 말씀을 의지하여 기도로 Уповавайте се 승리하십시오. на Божието Слово и побеждавайте чрез молитва. 세상은 때로는 어둡고 힘겨울 수 있습니다. Светът понякога може да бъде тъмен и труден. 그러나 기억하십시오. Но помнете, 우리를 위해서 독생자를 내어주신 하나님의 사랑이 있습니다. има любов от Бога, който даде своя единороден 우리 Син 전에 за нас. 사시고 영원한 소망이 되신 예수 그리스도의 Има благодат 십자가에 от Христа на Исус Христос, който опроси греховете ни и ни стана вечна 매일 надежда. 우리를 위해서 중보하시며 바른 길을 인도하시는 성령님이 함께 И 하십니다. Святия Дух, който всеки ден ходатайства за нас и ни води по правия път. 그러면 여러분 Затова, 낙심하지 마십시오. братя и сестри, не се обезкуражавайте. 오늘보다 내일이 하나님 앞에서 더 좋은 날이 Утрешния ден в Бога ще бъде по-добър от днешния. 아멘. Амин. 하나님이 여러분의 삶과 가정과 좋은 날을 주실 것을 믿으십시오. Вярвайте, че Бог ще даде добри дни на вашия живот и семейство. 믿음과 소망과 사랑을 가슴에 품으십시오. Носете вяра, надежда и любов в сърцето си. 서로 악을 이기십시오. Побеждавайте зло чрез добро. 하나님의 전신갑주를 입으세요. Облечете Божието всеоръжие. 하나님 말씀으로 무장하여 어둠의 영을 이기세요. Въоръжете се с Божието Слово и побеждавайте тъмнината. 그리스도의 아멘. 보혈의 은혜로 우리는 넉넉히 이깁니다. Чрез благодата на Христовата кръв ние сме повече от победители. 믿음을 선포하십시오. Нека прогласим с вяра. 밥 다닐 때 오겠으면 Бог е с мен. 아서 스파센노 보지에 되지. Аз съм спасено Божие дете. 아서 미스첼렌 Аз съм изцелен. 아서 오스보 보텐 Аз съм освободен. 아서 오메지테. Аз съм победител. 아멘. Амин. 믿음대로 될지어다. Да бъдат според вярата ви. 모두 하나님께서 Амин. 임하는 믿음의 사람들이 되시기를. Благославям вие всички да бъдете хора на вярата, употребени от Бога. 아멘. 자, 우리 째마 Тема за молитва. 내가 잘 쳤대. 드레. Направете ни любовна общност, която е единодушна. Нека Святия Дух да пази устните ни. Помогни ни да не връщаме зло с зло, а да побеждаваме злото с добро. Дай ни сърце да благовестяваме онези, които са ни наранили. Помогни ни да прощаваме и благославяме със сърцето на Исус. Амин. 내가 잘 넣도록 거지. Господи, да се. Нека да се изправим, да се помолим. Господи, 할렐루야. Молители, 사랑합니다. 주여 영광과 찬송 주시옵소서.